И здравейте, аз съм SpeedyBG и сега ще ви покажа един туториал как да си слагате снимки на клиповете в YouTube. Първо отивате в YouTube страницата си, ето я, как изглежда моята. Отивате на видеоклипове, фак. И виждате как клиповете са с различни картини. На туториал 1 ето така, на инфо на синглплеер, хаштаг 1 на синглплеер, хаштаг 2. И отивате в някой клип. Отивате на видео менеджер. И тук ви зарежда нещо. What the hell? Добре, това е шашво. Избирате си видеоклипа, който ще таковате. Ето аз инфо за канала ми и редактиране. И тук виждате как на вас няма да ви е така, на вас ще ви е едно от тези трите. И ще има един бутон при вас. Ето тук да импортнете нещо от компютъра си. Сега не знам, ще не го виждам, а ако направим така, не става. Ето. Задаване като мини изображение. Ей, това би трябвало. И от тук си избирате как да ви изглежда и си го правите с Photoshop, ако имате друга известна програма. Избирате си, слагате го тук, натискате запазване на промените или тук и след това се връщате с този бутон. Дайте лайк, ако съм ви помогнал. Ако ви е харесал клипа, също може да се абонирате за мен. И чао!